Леснички игри на ластик за малки деца. Едно. Прескачаме напред и двете въжета на ластика. Може първо ластика да е сложен ниско, а после да се вдигне малко. Две. Прескачаме странично всяко въже на ластика. Скачаме и в двете посоки. Три. Скачаме напред, като настъпваме първото въже и прескачаме второто. 4. Скачаме напред, като настъпваме всяко от въжетата. 5. Скачаме напред, като се стремим да не настъпим въжетата, но краката ни да отидат точно под тях. 6. Скачаме и с крака премятаме първото въже над второто. После заемаме разкрачен стоеж и подскачаме в кръг на 180 градуса. Поздрави от домашното ни училище!